Добре. Случай първи. Марина Димитрова, 60 годишна жена. Заболяването е след прекаран херпес зостер, не повлиян от медикаменти, болнично лечение, оставаща пареща, обездвижваща болка в лявата кръстна половина, ограничаваща ходенето до това, че дори трябва да бъде буквално носена на ръце от своя съпруг. Лекувана в болница с различни медикаменти, без никакво подобрение. Лечението е провеждано с терапия от 980 на делта лазера на 5, 50, 1000 Хц и вариабилния вариант, всяка за 2 минути върху всяко от петната върху кожата, останали от обрива. След това за стимулиране на ишиячния нерв 5 минути по 1000 Хц плъзгани по всяка страна на лумбосакралната секция на гръбначния стълб, както в неврология 2. Напредък на лечението, облегчение само след 2 процедури, след 7 процедури в 7 последователни дни пълно изцеление. От тогава няма рецидиви повече от 2 години. Тя кой я доведе при вас? При мен я доведе мъже на село. Него сте го лекували с нещо? Не, с нищо. Той с изкуствена става, обаче се заговорихме. Херпес не може, жената реве, плаче, той бившката джия и я донесе на ръце. А след това херпес и срещали ли сте? Срещал съм херпес и друг път, разбира се. Имам пациенти дряно 4. И 4-те с великолепен ефект. С лазера имате? С лазера. Само с лазера, с нищо друго. Едната жена 8 месеца е лекувана, без никакво подобрение на ръката. Не можеше въобще да се движи китката на ръката и пръстите. Процеса с 10 процедури, всичко си отиде на място. Без болки, с оправена нервна функция, с много хубав практически оздравяващ ефект. Така. Окей, следващия. Следващия случай 2 е пациент Нетка, на 63 години жена, с невралгия нервни тригемини вдясно. Симптомите са остра болка в трите клона на тригеминуса. 1 година практически не може да спи, много трудно се справя в ежедневието. Преди комра терапията, всякакви обезболяващи, в частност тегретол, престой в болница, консултация с експерти от цяла България. Приложението е 905 Delta Pro Laser, строго следвайки неврологи 4 от User Guide. От ръководството на потребителя от книгата. Точно тъй. Проведени са 3 курса по 15 процедури всеки. 3 седмици, освен уикендите. Почивки от 3 седмици между тях. Най-напред са постигнали 80% подобрение след първия курс на лечение, в частност напълно възстановен сън през нощта без болки. Постигна се пълно възстановение след втория курс. Никаква болкова симптоматика, никакви сетивни смущения. От тогава е без значителни рецидиви. В случай на епизодична лека болка, Нетка прилага собствения си 980 делта лазер върху корена на тригеминус нерв, точката пред средата на ушите, на 50 Хц най-малко. Не ползва никаква друга поддържаща терапия. Ефектът е оздравяване. Добре ли? Добре, да, някакви субективни впечатления от този случай. Субективните, че жената оздравя. Това са субективните виждания. Третия пациент е Ваня Николова, на 41 години, жена, професионален готвач. Заболяването е значително увреждане на медиалния нерв, като страничен ефект от 2 хирургически операции в района на
карпалния канал на дясната китка, т.е. освобождаване на задебелени сухожилия. Симптомите: постоянна денонощна болка, невъзможност да спи, невъзможност да пише, невъзможност да се служи с ръката, невъзможни никакви финни движения с китката на дясната ръка, не може да пише. Втория симптом е непроизволно движение на цялата китка, внезапно и неволево съкръщаване и треперене на ръката. Преди Комра терапията е обявена за безнадежна и е казано, че така ще остане. Прилагаме 905 Delta Pro, сложно лечение, концентрирано в различни райони според напредъка. В частност, прилагане на всички честоти 5, 50, 1000 Hz, вариабилния вариант в избрани точки на китката и на цялата ръка от шията до китката. Стимулация на нерва с 1000 Hz на врата, мишницата и предмишницата. Дълги процедури, повече от час всяка. Бавен напредък с много рецидиви, приблизително от 1.11.12 до 22.12.2012, 2013 отново курс от 7.1 до 8.2. Проведен четвърти курс за стабилизиране 15 дни май 2014 година. Напредъка на лечението се състои в пълно изчезване на болката, пълно възстановяване на функционалността на китката и на движенията в нея. Отпадна слабото неволно движение на средния пръст на ръката. Ваня може, след 2014 година е без отпадна симптоматика и Ваня може да практикува професията си и я практикува пълноценно, т.е. майстор-готвач. Това е доста впечатляващ случай. Ама как да не впечатлява? Аз съм смаян. Аз не знаех, че мога да постигна това, като започнах и казах. Не знам какво ще постигне. Казано ти, че ще останеш така. Тоест, пълно усекатяване на дясна ръка. Дясна. При дисничар. Това е. Записваш ли? Да. Най-общо казано, Комра терапията е процедура, която няма противопоказания, няма странични ефекти, по никакъв начин не може да увреди на пациента, може само да му помогне. И помага там, където конвенционалните медикаментозни подходи за лечение не могат да помогнат. Убеден съм в това, защото вече 4 години работя в тази насока и съм видял какви са резултатите. Дали става въпрос за болно рамо, болно коляно, болен кръст, болна ръка, дори при контрактура на дюпюитрен ефектът е поразителен. Казахте нещо, че не винаги следвате ръководството на потребителя. Да. Фактически ръководството на потребителя следвам само в основните заболявания. А всичко останало, което ми се случи да срещна в практиката си, причупвам през опита си. И променям и показателите, и начина на подход, и времето на въздействие на Комра терапията, като винаги постигам добър резултат. До сега само при оперирани пациенти за дискова херния, когато са закъснели с операцията, в 1-2 случая имам отказ на добър резултат от лечението. Това е.